Космосът е пълен с тайнствени и страховити обекти. Всеки ден хората откриват светове, които не се подчиняват на познатата ни човешка логика. Ние се взираме в дълбините на Вселената в търсене на отговори. Понякога това, което разбираме, ни плаши. Открихте тайните на черните дупки и на други страховити светове в новата ми книга «Топ мистериите на Вселената». Поръчайте първи с автограф от Озон.бг. Линк в описанието. Приятели, в третия трейлър ви разкривам една от основните теми за книгата «Топ мистериите на Вселената», а именно най-страховитите и загадъчни обекти в космоса. Ще се учудите, но някои от тях са в рамките на нашата Слънчева система, докато други са много-много далеч и няма за какво да се притесняваме. Поне за сега. Сигурен съм, че всички те ще са ви доста интересни. Само до 13 декември тази година ще може да се поръчате на приордър с автограф от мен, като последвате първото линкче долу от описанието. Доставките ще започнат в средата на декември, когато ще излезне и в по-добрите книжарници. Благодаря на абсолютно всеки, който си я поръча и ме подкрепи. Хайде обаче да започваме с класацията. Човек, който не познава историята си, е обречен да я повтори. А историята на човешкия вид, и то много скорошната история, помни някои доста мрачни и зли личности, които са оставили незабравим отпечатък върху света. Някои от тях са били големи владетели, или по-скоро големи диктатори, докато други са били по-обикновени, но общото помежду им е, че са били абсолютни психопати, които са причинили смърт и страдания на милиони хора по света. Аз съм Слави и днес ще ви разкажа за топ 10 най-зли хора, които са живели някога на Земята. Много набързо искам да ви напомня да се абонирате за канала, и то с камбанката, защото да пропуснеш видео е като да пропуснеш вечеря или закуска. Абе, кофти е! Шегата на страна. Чакайте, че тази класация изобщо не е хумористична. Може, ако искате да ми пишете долу в коментарите, когато си представите някой зъл човек, кой е първият образ, който ви изкача пред очите? Ще ми е интересно да разбера и съм почти сигурен, че списъкът може би ще е дълъг. Но, хайде да започваме и да ви разкажа за моите топ 10. Номер 10. Пол Пот. Сало Цар, или по-известен с псевдонима си Пол Пот, е бил министър-председател на Камбоджа само за 3 години, но за този период успява да избие над 2 милиона души и то по особено жесток начин. При встъпването си на власт, Пот се е заел да пречисти народа, за да може по-лесно и по-ефективно да наложи комунистическите принципи на партията си. Както се е случвало в Русия, а и в България, Пот избива стотици хиляди интелектуалци, лекари, учени, както и будистки монаси. Разрушава над 600 000 сгради, просто ей така. Хората били лишени от всякаква свобода и право на притежание, като дори малките деца били отнемани от семействата си. Също като при еничерството, тези деца били обучавани в философията на владетеля си и още на 16 годишна възраст получавали автомат и били изпращани в различни части на държавата, за да убиват. Убийствата били такова ежедневие, че дори са се използвали листа от захарна палма за прерязване на гърлото, за да не се хъбат амуниции. А пък за да се пести време, цели групи от хора са били направо взривявани. Още по-страшното е, че всичко това се е случило в края на 70-те години,
когато нашите родители са вече били родени тук. Номер 9. Иди Амин Дада. Амин Дада е бил диктатор на Уганда в приблизително същия исторически период. Демек, доста скоро. При идването си на власт, Амин Дада обещава свобода и демокрация за хората, но нещата рязко се влошават. Из Уганда тръгват така наречените отряди на смъртта, които преследвали всички противници на режима и само за няколко години избили над 300 000 души. За противници се смятали мирно живеещи азиатци, избягали от Индия, както и европейци. Заложниците на режима били превозвани в специални затвори, където били измъчвани до краен предел, като Амин Дада държал изтезанията да се появяват и по телевизията. Самият той много често взимал роля в публични екзекуции, след което спокойно сядал да похапва измежду всички трупове наоколо. Пълен психопат. Номер 8. Леополд II. Белгийският крал Леополд II е отговорен за особено жестоката и напълно ненужна смърт на над 10 милиона жители на Демократична република Конго. Това са страшно много хора. Леополд се е взел да извлече максимум от каучуковите плантации на Конго, като заличавал цели села, където според него хората просто не извличали достатъчно този материал. Ако в някоя плантация добивът бил малък, Леополд задължавал войниците си да отрежат ръцете на работниците и да му ги занесат лично, за да не се хабят патрони, пък и да може самият крал да преброи колко човека не са си вършили работата. Войниците обаче също носили голяма отговорност за доставените количества каучук и понякога, от страх за собствения си живот, просто избивали хората, за да могат да компенсират собствените си квоти. За забавление те прилагали какви ли не публични мъчения и задължавали младежи да изнасилват и убиват майките и сестрите си. Постоянно по новините слушаме как зимните гуми са с по-добър каучук, но трябва да знаете, че само допреди няколко години този материал се е добивал с много кръв и страдание. Номер 7. Император Хирохито. Император Хирохито е най-дълго управлявалият японски владетел, останал на трона от 1926 до 1989 или цели 63 години. По негово време японската армия извършила такива зверства и престъпления, сравними с тези на нацистка Германия, които били обаче извън правилата на всяка война. Известно е, че е провеждал химически атаки срещу Китай, като хората му заразявали милиони невинни китайци с тиф и чума. Може би най-известното му злодеяние е Нанкинското клане, където японските войници изнасилили, ограбили и убили над 300 000 мирно живеещи китайци. За периода 1937 до 1945 подчинените на Хирохито избиват около 10 милиона китайци, корейци, руснаци и дори европейци. По негово време се ражда и терминът камикадзе. Сигурен съм, че всички от вас знаят какво означава това, нали? За сметка на монументалните си престъпления, императорът е бил доста популярен сред поданиците си и така никога не е съден за злодеянията си. Все пак е бил считан за жив бог. До тук кой ви се струва като най-голяма гад? Ако искате, споделете долу в коментарите, защото сме все още в началото. Номер 6. Влад III Дракула. Влад III Дракула, известен още като Влад Цепеш, е властвал над княжество Влахия, днешна Румъния, в средата на 15 век и е запомнен с сатанинския си нрав и с това, че обичал да забожда противниците си на кол. Цепеш на румънски означава именно кол, докато Дракула на съвременен език е по-скоро дявол или сатана. Също като Хирохито, Дракула често използвал различни отрови, за да избива хора и се славил с това, че варял и дарял жертвите си, докато били още живи. Колът обаче си остава любимият му инструмент и през 1462 година набучва на колове, забележете, 20 000 турски войници пред столицата на Влахия.
Когато султанът по онова време видял зверството с очите си, бил толкова оплашен, че заповядал на всичките си хора да се върнат тихо и кротко в Константинопол. Може, ако искате да ми споделите, кой от вас свързва граф Дракула с вампирството и какви истории знаете за това? Питам ви не напразно, защото според последни исторически данни, тази негова слава на вампир се оказва повече като фолклорна пропаганда, за да се настройват хората срещу него. Ако искате отделен и по-специален епизод за него, може да ми пишете. Вече сме в средата на класацията и тепърва предстоят най-злите от най-злите. Давам ви няколко секунди време да си отдъхнете малко и да ударите лайк бутона, ако все още не сте, преди да продължим, че става страшно. Номер 5. Елизабет Батори, или по-известна като графиня Дракула. Въпреки, че няма нищо общо с Влад Цепеш, Елизабет Батори успява да си заслужи прякора графиня Дракула, както и световният рекорд на Гинес за най-много убийства, извършени от жена. Тя е отговорна за убийствата на над 600, забележете, малки момиченца, защото вярвала, че ако пие и се къпе в кръвта им, ще бъде вечно млада и красива. Страшна логика. Известно обаче, че преди да ги убие, Батори измъчвала някой от тях с месеци. Има сведения, че сред мъченията присъствали пробождане с игли, горене и дори изяждане на части от телата им, докато са още живи. Самите момиченца били задължавани да се самоизяждат от глад и много от тях не оцелявали от болести и студ. Включвам тази ужасяваща жена, за да видите, че не само мъжете могат да бъдат зли. Номер 4. Йосиф Менгеле. Няма как да не сте чували това име, или пък поне прякорът му – ангелът на смъртта. По време на Втората световна война Йосиф Менгеле провежда безброй експерименти върху заловените евреи, като изпробвал какво ли не върху мъртви и живи тела. Известно е, че съзнателно е заразявал дори и малки деца с тежки болести, за да използва кръвта им за създаването на ваксини. Също с цел експерименти прилагал и различни капки за очи, след които теквали какви ли не гадости. Експериментирал е с над 900 близнаци, само и само да установи какви са генетичните разлики помежду им. Много често тези експерименти били обвързани с мъчение и често завършвали със смърт. Разтварял е живи хора в киселини, правил операции без опойка и каквото и да кажем за него ще е малко. Тук само загатвам за зверствата му, но за Менгеле има изписани цели книги и направени дълги филми. Той остава в историята като синоним за жестокост. Номер 3. Томас де Турквемада. Ако Менгеле е правил всичките си зверства в името на науката, то следващият ни герой е бил просто луд и много, ама много зъл. Томас де Турквемада поставя основите на испанската инквизиция и религиозното преследване на неверници и най-вече евреи, което още повече усилва приликите с Йосиф Менгеле. За Турквемада обаче не било достатъчно просто да убива и затова създал най-различни супер ужасяващи методи за мъчение. Едно от тях било да разпъват хора и поетапно да премахват различни части от телата им, а някои били удирани само от главата до кръста. Тъмната му креативност родила идеи за измъчване на хора, като прерязване на кръвоносни съдове, вадене на крайници от ставите и премазването им с големи камъни. Не мога да включа всичките му методи тук, защото няма да ми стигне мемори картата, пък и от YouTube сигурно ще ме баннат, но ако искате да научите повече, интернет е на разположение. Номер 2. Калигула. Този император на Рим е бил на власт само 4 години, но за това време успява да извърши бая гадости. Човекът е бил доказано луд вследствие на мозъчно заболяване, но пък се е считал за бог. И само в първите 3 месеца от неговото властване са убити над 160 000 животни в жертвоприношение на самият него. Известно е обаче, че избивал и доста деца, като дори карал семействата им да присъстват и да гледат.
Прогонил е сестрите си, защото не искали да спят с него, поръчва убийството на брат си и е хранил лъвовете в колекцията си, предимно с хора. Бруталните убийства са доставили удоволствие на болният му мозък и също както Торквемада, той обичал да експериментира с най-различни видове мъчения. Премазване от слон, гладна смърт, разчленяване и какво ли още не. Да не говорим, че той обявил и война на Нептун, богът на моретата. Наредил е на войниците си да се строят по брега и да стрелят с лъкове по морето. Какво повече да ви кажа? Номер 1. Чингис Хан. Чингис Хан е известен с това, че превръща Монголската империя в най-голямата държава, съществувала някога, но е един от най-жестоките владетели в историята ни. Насилието и войната са били най-голямата му слабост и изобщо не е различавал между бедни и богати, свои и чужди. Всичко е било под ножа. Известно е, че редовно живи хора от армията му са използвани като щитове, а при най-мащабното му клане са избити над 700 000 души наведнъж. Твърди се, че точната бройка на загубените заради него животи е над 40 милиона, което особено в онези години е било страшно много. Не че днес е малко де, това е кажи речи колкото цялото население на Испания. Отделно от обикновените убийства, Чингис Хан е бил фен на изнасилванията и на убийството чрез вливането на течен горещ метал в ушите и очите на хората. Абе, бая брутален си е бил. След като ви разказах за всички тези зли хора, пишете ако искате долу, кои са вашите топ 3. Може да дискутираме долу в коментарите и ако смятате, че съм пропуснал някой зъл герой, пишете ми. Хаштаг бонус Адолф Хитлер. Много дискутирахме с Симби относно дали да включим Хитлер в тази класация, защото е очевиден, но мисля, че все пак има място тук. Може би на някой от вас им се иска да поспорят дали наистина е бил зъл или пък просто е следвал определени принципи. Факт е обаче, че много хора са намерили смъртта си заради него. Фюрерът управлява Германия от 1933 до 1945 и може би е един от най-интелигентните и креативни диктатори в историята, но и същевременно един от най-бруталните. Изчислява се, че неговите действия са предизвикали смъртта на над 50 милиона души и то в скорошната история на Европа. Голяма част от тях са заради войните, но всички знаем, че той е отговорен и за Холокоста, където евреите са преследвани и изпращани в лагерите на смъртта. Не знам за вас, но ми се струва, че тази класация много лесно може да има втора част. Ако искате, давайте имена и ще помислим по въпроса. Това беше за днес, приятели. Надявам се, както винаги, видеото да ви е харесало. И ако е така, ще ме зарадвате супер много, ако оставите по един палец нагоре в подкрепа. Не забравяйте да се абонирате за канала, става супер лесно, е от тук горе и штръкнете към банката, за да получавате известие, когато кача нещо ново. Ако случайно имате време и ви се гледа още нещо готино, погледнете предишните две топ класации ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен, чао и до нови срещи!